Защо хаосът убива съня? Съня изисква безопасност. Хаосът излъчва заплаха. Когато имаш нещо неприключено, това държи мозъка в бойна готовност. Отворени задачи, неизговорени разговори. Мозъкът мрази незавършеността. През нощта той не почива, той подрежда, планира и репетира. Съня умира, защото денят не е приключен. Когато денят няма ясни граници, нощта не знае кога да започне. Случайни часове, хаотично хранене, разпилени стимули. Очакваш сън от организъм, който няма график. Това е като да искаш дисциплина от анархия. Менталният шум не спира сам. Хората си мислят, че мислите им ще утихнат като си легнат. Грешка. Ако през деня си позволил хаос, мозъкът го усилва нощем. Без външни стимули, вътрешния хаос излиза на сцената. Съня не идва, защото не си дал място на тишината през деня. Емоционалният хаос активира същите зони като физическа заплаха. Потиснати конфликти, неизразен гняв. За мозъка това не са емоции, а сигнал за опасност. Затова пулсът не пада, дишането не се задълбочава, тялото не се отпуска. Очакваш физиологичен сън в психологическа война. Сънят изисква доверие, че утре ще се справиш. Хаосът внушава обратното. Не си готов, затова мозъка настоява да стои буден.